обаче аз винаги съм с теб. Ти ме хвана за дясната ми ръка. Чрез съвета си ще ме водиш и след това ще ме приемеш в слава. Кого имам на небето освен теб? И на земята не желая друг освен теб. Чезне плътта ми и сърцето ми, но Бог е сила на сърцето ми и вечният ми дял. За мен е добре да се приближа към Бога. Теб, Господи Йехова, направих прибежището си, за да възгласявам всички Твои дела. Амин. Господи, благодарим Ти за 73-тият псалом на Асав. Благодарим Ти за хваленията, които имаме в книгата Псалми. Благодарим Ти за молитвите, които намираме там и за полученията от цялото Твое Слово. Днес искаме то да бъде нашата настолна книга и ние искаме да изговаряме Твоите думи, които Ти си вложил в нас. И затова тази сутрин изразяваме същият купнеж. Кого имаме на небето или на земята друг освен Тебе? Признаваме, че чезне плътта ни, но Ти си сила на сърцето ми и вечният ми дял. Колко е добре за всеки един от нас да се приближи към Тебе, Господи Боже. Молим Те да пристъпим към Тебе с искрени сърца, с покаяни сърца, но и с благодарни сърца. Затова Ти хвалим и затова извисяваме Твоето име. Благодарим Ти и Те славим. Амин. Нека да останем да изпеем още две песни до хваление. Боже наш, Те величаем днес. Наш, Те величаем днес, Мария.
изчерпване, припеве много, така възторжен. Нека да чуем една част от Божието Слово, което се намира в Евангелие от Йоан, 15 глава, от 1 до 8 стихове. Евангелие от Йоан, глава 15, от 1 до 8 стихове. Аз съм истинската лоза и моят отец е земеделица. Всяка пръчка в мене, която не дава плод, той я отрязва. И всяка, която дава плод, подрязва е, за да дава повече плод. Вие сте вече чисти чрез учението, което ви говорих. Прибътвайте в мен и аз във вас. Както пръчката не може да даде плод от само себе си, ако не остане на лозата, така и вие не можете, ако не пребъдете в мен. Аз съм лозата, вие сте пръчките. Който пребъдва в мен и аз в него, той дава много плод, защото отделени от мене не можете да направите нищо. Ако някой не пребъде в мене, той бива изхвърлен навън като пръчка в и изсъхва, и ги събират, и ги хвърлят в огъня и те изгарят. Ако пребъдете в мен и думите ми пребъдат в вас, искайте каквото и да желаете и ще ви се сбъдне. В това се прославя моят отец, да принасяте много плод. И така ще бъдете мои ученици. Амин. Нека да благодарим на нашия Господ за новородената косара, за момиченцето, което се роди в семейството на Елина и Бояна в статия ви. Вчера, доколкото знам, или онзи ден, няма значение. Така. Господи, благодарим и ти за твоята чудна милост, за това, че даваш живот. Ти даваш живот на нови създания, на нови души, които ти си промислил да дойдат на тази земя. Благодарим ти за семейството на Елина и Боян. Благодарим ти за тяхната вярност и посвещение в тебе, в твоя път. Молим те да възрастиш това детенце, да го благословиш и да бъде твоя чадо, да бъде твой хвалител и благовестител. Молим се за всички семейства, за други, които очакват деца. Молим се да бъде раждането успешно и всички условия да се изпълнят според твоята върховна воля и за доброто на всеки един от нас, за разпространение на твоето слово, за разрастване на твоята църква по един вътрешен начин. Колко е ценно това. Молим те за това да осияеш с Словото си върху нас тази сутрин, така както си изпратил Святия си Дух, да ни напомни тези вечни истини, които четем от Евангелието на Йоан. Нуждата да пребъдваме в Тебе. Какво се случва, ако не пребъдваме? Но какво се случва, ако пребъдваме в Тебе? Благодарим Ти за това, че си готов да слушаш, когато искаме, да ни даваш, когато просим и да ни се разкриваш, когато те търсим. И всичко това е заради жертвата на нашия Господ Исус Христос на кръста Голготски. Заради пролятата кръв на Голгота. Заради скъпата, прескъпа цена, с която сме изкупени. Благодарим и те и те славим. Молим те за хората, които не успяха да дойдат. Поради каквато и да е причина, особено тези, които са болни, които са немощни, които са притеснени и трайно лежащи. Молим те, благослови всеки един в твоето лице тази сутрин и ни помогни само да ти хвалим, но да имаме дух на молитва, да търсим твоето водителство в началото на тази година, в която вече сме стъпили. Благодарим ти. Нека да вземем стата си и да изпеем заедно.
тази песен, която преди малко чухте. Притихнал стоя. Децата могат да отидат на делните си занимания. И се обадих на сестра Котева, лекар, и каза, ще се лежиш, няма да правиш нищо. Обадих ми се, че вторник не мога да дойда, обаче те и в четвъртък ми съобщили за групите и в четвъртък ми се обади Рубера от кафе Статкарницата, и като търсят тях, те няма, ще дойдеш, викам, не мога да дойда, защото краката ми боли. Това е от колената надолу
и двата крака. Обаче концентрира се в десния крак. Ако сте измръзвали и след това как става властта на раната, същото нещо чувстваш в краката. И в сряда, в четвъртък се обади Ромена, и като не можеш да дойдеш, ще се моля. И аз викам, те като се молят, не става да се моля. И тогава казвам, словото казва болния, тъй като има болен, да повикат църковните пресвитери, да се помолят за него, да го помажат и той ще оздравее. И то, ами ти си пресвитер. Значи трябва да върши работа на пресвитера. Ама не искам да отбягваме, нямаме телеката и няма пресвитерите. И тогава си спомних една среща с сестра Пенка. Тя подари един апартамент на църквата. И ми срещна на вратата на нищо. Мисля, че си сяда вечер. И да искам да направя нещо за църквата, ама да ми дадеш съвет. И аз отправих. И понеже искаме да отбягваме отговорност и да не вършим работа, викам, обърни се към пастрите на църквата. А те ми казаха, ти си пастир. И аз почнах вече да върши работа, като тя искаш. И така сега казвам, ти си пресвитер, значи трябва да помазваш. И аз се помазах, помолих се. И помазах и парата, защото болката върви от целия крак, от колената надолу до палеца. Палеца все едно, че някой те поде с шило, такава болка. И аз помазах всичко и прегледах, всичко престана, няма. Както виждате, вече съм тогава при вас. Бог ще грижи за нас повече, колкото ние може да мислим. И има един чудесен мъд. И съм много радвам, че сме заедно. Да дадем хвала на нашия Бог. Да му благодарим за всичко. Бог да ни благослови. Бог да ни обичам. Преди време към него хора обръщам и какво да правя. А Бог знае какво ми каза. Да видят моята любов чрез тебе към тях. Значи обичам. Благодарим и това е едно прекрасно начало на нашия молитвен концерт, защото ние сме събрани да не да слушаме толкова музикални или хорови изпълнения, не концерт в този смисъл, а концерт от молитви. Симфония от молитви. Различни, защото ние сме различни, с житейски окисности, различни в духовния път, различни като интелекти, като личности. И това е уникалното. Защо го провеждаме точно сега, този молитвен концерт? Някой ще каже, тоя пастор сега не го връща тъпка, но тъй като не идвахме на молитвената седмица в Иван, организирана от Иванинския алианс, не идваме в сряда, сега иска да на накаже тук, затова провежда този молитвен концерт. Жалко е наистина, че много от вас не присъстват на молитвени събрания. Може би имат желание, но малко не достига. Жалко е, защото това се отразява на духовния живот на всеки един, на духовното израстване. Особено за тези, които нямат библейски групи, не участват в библейски групи. Наистина е жалко. Все пак, ние сме в началото на годината и слагаме акцент върху важните неща в нашия живот, върху личния живот и върху живота на църквата. Така че е важно. Християнинът трябва да бъде измежду най-смелите хора на тази земя. Смел за да устоява убежденията си, вярата си. Смел за да говори на другите за тази вяра, за упование, за тази надежда. Смел и да се моли.
И мисля, че това е едно от големите предизвикателства към всеки един тук днес. Да издигне глас в молитва. Библията призовава вярващите да се отдават на поклонение, на поучение, на пост и на молитва. Но във всички тези неща много-много не ни се обяснява с подробности как да постим, как да се молим, въпреки че има някои указания. Това е така, защото християните в Ранната църква знаеха от опит, те практикуваха постоянно, знаеха как да се молят, как да постят, как да хвалят Бога. Една широка практика. А по-късно това става и част от една обща култура. Но отдавна вече не е така. Не само за нашето поколение. Следващото след нас, може би и поколенията преди нас. Молитвената култура е една вътрешна духовна реалност, вътрешно отношение на сърцето. Животът, който угажда на Бога, не е така поредица или сбор от някакви дреби, от някакви ритуали, задължения. Християнският живот е живот на интимно отношение с Бога, с Отец на Светените, когато няма изменение или всяка промяна. Ако библейското изучаване променя нашите умове, колко е важно да имаме лично и библейско изучаване в група. Библейското изучаване променя умът ни, начин на мислене. След това, когато размишляваме върху това, което се казва Божието Слово, това се отразява на нашия живот. Ако постим, това включва и физиката. Не само ума, не само волята ни, но и физиката ни. Но ако се молим, това е най-висшата и най-дълбока дейност на човешкият дух. Защото истинската молитва приема живот, твори живот, променя живот. Вие знаете, че има много видове молитви. По форма и по съдържание, най-различни. Тихи молитви, гласни молитви, молитви за ръководство. Днес ще се спрем предимно на застъпническата, ходатайствената молитва. Да се включим по-активно, по-ефективно, не само самостоятелно лично, но и заедно с другите, в едно сърце и ум. Молитвата е нещо, което ние учим. Постоянно се учим. Учим се от примера на Исус, учим се от молитвите на другите, когато ги слушаме как се молим. Учим се най-вече, когато практикуваме ние самите лично молитва. Ричард Фостър в своя труд за християнските дисциплини ни обръща внимание на молитвения живот на Исус, молитвения живот на апостолите и изобщо на Божиите мъже и жени в Словото. Той казва така: най-удивителната характеристика на неговата молитва е, че когато Той, Исус, се моли за другите, Той никога не завършва молитвата с «Ако е Твоята воля». Никъде Исус не се моли с «Ако», освен когато се моли за себе си. Никъде в Божието Слово пророците не се молят с «Ако е Твоята воля» за другите. Никъде апостолите не се молят с «Ако е Божията воля» за другите. Защо е това така? Защото тяхната молитва е молитва в духа. Защото първо за тях молитвата е била слушане, а после за стъпничество за другите. Те очевидно са знаели каква е Божията воля преди да се помолят с вяра. Те са били пропити с духа, с атмосферата на Святия Дух, така че когато попадат в една определена ситуация, те знаят какво трябва да се направи. Тяхната молитва е била така убедителна, че често приемала формата на една директна заповед. Стани и ходи. Може би вие сте имали такива случаи и аз също, когато
заставаме в молитва за някой, но имаме вътрешното усещане, вътрешното чувство, че не можем да се молим уклончиво, нерешително, безнадежно, ако. Разбира се, има подходящо време и подходящи моменти да се молим с ако е твоята воля. Първо, в молитвата за Божие ръководство е много важно да открием за нас лично каква е Божията воля. Това е тази търсеща и следваща молитва, която трябва да проникне в съзнанието ни, в цялото ни същество. Тогава имаме молитва, така наречената молитва на изоставане. Молитва, която предаваме своята воля, оставяме своята си воля, когато знаем, че нашата воля до момента е била в конфликт с Божията воля. Така че ние следваме Божиите помисли, които много пъти са различни, диаметрално противоположни от нашите помисли и от нашата воля. Нашият Господ наистина в Гецимани се моли за себе си, лично за себе си. Не моята воля да бъде, а твоята. Когато се молим за другите, ние трябва да се молим с очакването, че ще се случи промяна, че очакваме промяна. Не трябва да отлагаме пристъпването към гласната молитва с мотива, че когато малко повече напредна в вярата, в увереността, в молитвата, тогава ще се моля гласно. Това никога няма да се случи. Ако чакваш да напреднеш повече, тогава да се усмириш да се молиш гласно, това никога няма да се случи. Един автор казва, молитвата за вярата е като изследването за науката. С молитвата ти изследваш Божието сърце. Ти се учиш в процеса на молитва. И Христос наистина е нашия учител и Неговото Слово става наше опит. Затова какви са стъпките в застъпническата молитва, ще говорим след малко. Но сега идва първото молитвено време пред нас, да се предадем на една пребъдваща молитва. Молитва, осъзнавайки възможността да търсим Божията воля, първо за себе си и второ за другите. Да се молим каква е Божията воля за нас, като част от църквата Христова. За развитието на църквата. За различните служения в църквата. За служението на социалната кухня. За служението на книжарницата. За служението в затвора. За служението на харта и на други служения извън на рамките на нашата църква. Да търсим каква е Божията воля. И аз наистина ви призовавам, бъдете смели. Може да не са дълги молитви, но издигнете глас заедно в молитва. Нека да се молим.
сега сме едно поколение, което да носи духът на искреност и на правда, за да се промени обликът на родината ни, България да стане светлина на Балканите и на Европа. Господи, разшири сърцето ни, за да приемем Твоята любов и да я даваме на другите. Увеличи поклежът ни към Божието Слово, да го четеме, да го разбираме, защото то е единственият път, който ще ни заведе в Божието Царство. Господи, моля Те, Боже, приеми моята сърдечна благодарност, че Те имаме, че Ти си ме избрал и си ни повикал, че всички ни познаваш по име. Затова днес пеем нова песен за Тебе. Моля се в името на Господ Исус Христос. Амин. Отче, прави. Благодарим Ти за тази възможност, която е да се събирам. Това благодарение, което съм дал, Господи. Не сме болени. Имаме правото свобода да споделяме вярата си, да се събираме, да се насърчаваме, да общуваме в Твоето име. Господи, цялото сърце, цялото си душа, викам към Тебе, Господи, да го хатиш и да искаме, да ни дадеш любов към Господи и изчистите в отношението на Господи, да станем безумислени в Твоето име. През тази година, която предстои, Господи, да Ти да ни обединиш в кауза, така че всички заедно да израсваме, да се укрепиме, за да можем да излезем на рух и да истински свидетели за Твоето име. Моята молитвата, учението, постоянството в изучаването на Твоето Слово и благовестието да бъдат основа на нашите съзнания. Само те моля и за това, което предстои да бъде сръбта, нашето общо събрание в Бъдестата. Ти да ми дадеш мъдрост, любовно между ми да се обединим в тези неща, които са цел за Твоята цел за нашето събрание. И людите, които Ти си избрал за да ръководят църквата тук на това място през следващите години, да ги разпознаем, да се обединим при тях и да ги подкрепим. Но всичко това те можем да бъде според Твоята воля и за Твоя слава. Единомислен в любов и за послава на Твоя на Господи Исус Христос. Амин. Господи на силите, благодаря Ти, Дима, Свят Троица, любов на Теб, Бог, Син, Вер, Бог, Свят и Дух. Моля Те, Господи, нека цялото му същество, преди всички да се молим, да бъдем ръководени, Свят и Душа и Теб, нашите мисли, нашите действия и да търсим на престане Твоята воля, както за себе си и да убеждение от Твоята воля, така и за братите и сестрите, да се молим и да е Твоята воля за тях, когато се молим, когато имаме нужда да се молим за състоянието на брат и сестра, за да може да бъде добре, да излезе от сатанински окови. Милост, Господи Исус и Христе, Святи Души, Ти влага и думите в устата, така и по какъв начин да се молиме. За всичко това предварително да се молиме, за да може да имаме ръководството на Святия Дух. За да може да бъде пълноценна молитвата и да се чуда нека правим Твоя високо, високо в небесата, когато славиме Тебе, Господи Исус и Христе, Тебе, Дима, Свята Тройца. И нека ни се дава радост същото време, че Ти чуваш нашата молитва, за каквото и да било по отношение на нас и по отношение на брата.
сърцата на всеки един от нас, брат и сестра, във всички и тук в нашата църква, и във всички църкви, преди всичко много-много любов да сме към Тебе. Така ще имаме много-много любов към брати и сестри, когато биваме нападени от Сатана, защото Той е с мисли, с действия, особено хора, които изпуснат от мисълта и не са покаят за мисълта си и не бъдат Сатана в името на Господ Исус Христос да отива там, където му е место, тогава може да бъде човек завлечен. Така че нека и това да имаме предвид, за да може да бъде действена вярата ни, да бъдем с чисти сърца, с чисти помисли, с чисти сърца. Алилуя, ми, слава да е нивото един на Свята Троица. Че вярата ни е слаба, да се молим за този човек или за онзи разрушен брак. Нашите страхове трябва да се разсеят, тъй като
Сам Господ ни казва, че ако молитвата ми е малка, колкото сенатово зърно, това е достатъчно. Коражът, че сме отишли при някого да го видим, да се молим за него, е знак на достатъчна вяра. На трето място, трябва да имаме едно дълбоко състрадание, без което молитвата няма да има никакъв смисъл. Истинският проблем не е липсата на вяра, когато се молим, а липсата на състрадание към дадения човек. Всяко изцеление, описано в Новия Завет, е основано на дълбоко състрадание. Ако Бог не дава състрадание, ако не дава загриженост за другите, нашата вяра също ще расте и ще се усилва по време на молитвата. И чувството на състрадание е най-верният индикатор от Господа, че това е молитвена задача за теб или за мен. Това вътрешно чувство е едно божествено овластяване, за да се молим за даден човек или за дадена ситуация. И ние никога не трябва да правим молитвата твърде сложна. Исус ни учи да идваме по един прост начин към нашия отец, като към баща, като дете към баща. И това, което е характерно за детската молитва или за детската искане пред един родител, е да бъде открито, да бъде честно и да има доверие, което изгражда общуване. Причината Бог да отговаря на молитвите, защото ние идваме като със съзнанието, че сме Негови деца. И в тази близост между деца и бащи има място както за сериозност, така и за смях. И е още нещо важно, което помага за една ходатайствена молитва, когато сме събрани заедно. Това е въображението. Може би някой ще се изненада. Въображението често отваря вратата на вярата. Един пастир ми сподели, че бил повикан в един дом, в едно семейство, да се моли за едно малко дете, почти бебе, момиченце. Той е влезал вътре и поканял братчето, по-голямото братче на сестричката, да остане там, когато се молят заедно. И пастирът обяснил на детето, което седнал до него и казал: представи си, че на другия стол, до леглото на болната ти сестричка, седи Исус. Той казал, че е винаги до нас, винаги с нас. В този момент той е с нас, при болното дете, до сестричката ти. И нека сега заедно да положим ръка върху болното дете и да знаем, че Исус също полага ръката върху нашите ръце, заедно върху болното дете. Защото Исус я обича. Защото Исус ни обича, той затова дойде на кръста Голгофски. И взе и греховете ни, и с болестите ни се натовари. И те си молили заедно с това въображение, детско, че Исус седи с тях до тях на стола. И пастор казва, че на другия ден детето било здраво. Когато се молим за млади семейства, за семейства, които имат сериозни проблеми, това, което ще направим след малко. Можем да си представяме въображението си, че бракът, семейството е като една река. Пълноводна река. Река, която създава живот. Реката по принцип е пълна с живот. В реката има живот. И тя води към живот. Но реката има брегове. Реката има корито, има граници. И ние трябва да си представим брака като такъв. Ако реката излезе от бреговете, от границите, става нещо страшно. И за семейството, и за околните. Затова можем да се молим за семействата, като си представяме реката. Молитвата, разбира се, не е манипулиране на Бога, нито ние му казваме какво да направим. Защото той вече го знае. Точно обратното. Молитвата
която има смисъл, когато се застъпи за някой. И ние молим Бог да ни каже какво да направим. Ние не казваме на Бога какво Той да направи. Той ни казва на нас какво да направим, защото ние зависим изцяло от Него. Нашата молитва е отражение на Неговото действие и на Неговата воля. Идеите, картините, думите са от Него. Защото в Римляни 8 глава се казва, че не знаем да се молим както трябва. Но нашия дух ходатайства заедно с Божия дух в неизговоримите стенания. Самият Божий дух ходатайства в нашите неизговорими стенания, се казва в Римляни 8:26. Преди години един проповедник говорил, след това се молил в събранието и бил прекъсван от един ентусиазиран християнин в събранието и постоянно викал Амин, Алилуя! И с гръмогласен глас. Пастерът казал, той вечер бил доста раздразнен. Братко, ако духът ходатайства в нашите неизговорими стенания, няма нужда да викаш. Това е от Божия дух. Ние дори не знаем как да се молим, но Божия дух ходатайства за нас в нашите неизговорими стенания. Случвало ли се да заставате за молитва, защото имате вече изграден молитвен навик. Заставате пред Бога и не знаете за какво да се молите. Заставате пред Него и казвате Отче и не знаете как да продължите. Не знаете какво да искате. И точно за това се казва в такива моменти, самият Дух ни помага в нашата немощ. И казва, Господи, не знаем какво да кажем. Не знаем какво да искаме. Но идваме при Тебе като деца, като Твои деца. И искаме да се изпълни Твоята воля. Тогава Божия Дух ще ходатайства в нас пред Отца по Божията воля. Нека това да бъде следващото молитвено време, когато да се молим за семейства с проблеми. С проблеми във взаимоотношенията. Семейства, които се създават други. И семейства, които имат не проблеми във взаимоотношенията, но ето днес дойде една нужда. Семейство, което трябва спешно да се изнесе от апартамента, защото наемателите казват така. Проблемите на младите семейства. Преди 10 дена ние имахме молитва за младите семейства, за младежите тук. И една сестра свидетелстваше, че по време на молитвите идват идеи за молитва. И в следващият момент някой друг става и се моли със същите идеи, които тя е имала в съзнанието си. Така че невероятни са начините, по които Бог може да действа по време на нашите молитви. Нека се молим за семейство. Да.
наистина да се радваме на семейства християнски, в които и децата тръгват при Твоя път и те обичат. Да бъде слава на Твоя имя. Святи Отче, Татко мой небесен, благодаря Ти за милостта да ни събереш в нас под името на Твоя единороден Син, наш Спасител и Искупител Бог Исус Христос. Благодаря Ти, че Ти си Бог на семейството. Благодаря Ти, че си благоволил да изявиш пълнотата в Господ Исус Христос за всяко едно семейство, което Ти благоволяваш да укрепиш и да положиш нозете им на тази канара, която е Господ Исус Христос. Благодаря Ти за това благовреме и за тази прекрасна тема. Молитвата, общението с Тебе. Благодаря Ти, че Ти си ни дал да разбираме Твоята воля и се моля сега в името на нашия Спасител за братята, за мъжете, за тези, чиято слава е Христос, чиято глава е Христос, защото смисълът на това да бъдем призовани в Твоето име Спасителя ми е, че мъжете и братята в Тебе изявяват Твоята слава. Колко е чудно, че славата на мъжът е жената и колко е чудно, че славата на мъжът е главата на жената. И колко е голяма отговорността на братята да знаят как да се грижат за своята слава. Така както Ти, Спасителю мили, умни църквата, чрез водно умиване, чрез Словото, за да представиш свята чиста невяста, така и мъжете са длъжни, събрани в Твоето име и призовани, да се грижат за своята слава, да я обичат и да полагат всичките свои грижи, цялата си любов. Господи, помогни ни в израстването на християнските семейства. Защото ако искаме да имаме здраво общение, здрава църква, първата атака на Сатана винаги е семейство. Помогни ни да растеме в Твоята слава, Спасителя мили, в Твоята любов, в Твоят мир, за да може Ти да се прославиш до всичко. Помогни на тези, които те първа ще влезат в смисълът на този дом, който е основан на канара, където Ти искаш да се прославиш, Ти искаш да царуваш. Твоята Христова благодат, мир, любов, мъдрост, Твоята слава да осиява всеки един такъв дом. Моля Те да благословиш тези семейства, които изпитват трудности. Преминават през различни изпитания, защото не са върху канарата, не са върху Божието Слово, не са с Твоята Христова благодат. Моля Те, дай им копнеж, Господи. Дай им покаяние в сърцата, да се върнат на верния, истиния, тесния път, който си Ти спаси. Моля Те, благослови този прекрасен час на общение. Благослови, Господи, всяко едно сърце. Предавам всичко в ръката Ти за Твоя слава. Спасава да бъде молим просто това. Святи се мръщи, Господи, има си благословено и свято да е Твоят име. Може сега, Господи, да изправиш Слово до всеки един дом, ако е в тази чест. Моля Ти, Святи Господи, чрез Твоето Слово, което е живо и деятелно, което е остро, като гвозда меч. Моля Ти, Святи Душе, Ти да действаш чрез това Слово, Господи, от всяко едно сърце, от всеки един дом. Да укрепиш вярата ми, Господи. Да ми използваш тази увереност, че Ти си този, който си. Ще Господи Исус си пътят и истината и живота. И че вратата към живота е църквата,
Да, те моля, Господи, чрез Твоето Слово да укрепиш живота ни в Тебе. Благодаря Ти, Господи, за това време, което имаме сега. Моля Те да действаш от сърце на сърце и Святи Душа да отваряш сърцата и умовете ни.
Амин. Алилуйя. И нека накрая да кажа нещо и за предвътрващата молитва и още едно ако. Още една условност, която трябва да имаме предвид за успешната молитва. Ако прибъдете в мен, казва Господ, и думите ми пребъдват във вас, искайте каквото и да желаете и ще ви се сбъдне. Звучи невероятно, нали? Искайте каквото и да желаете и ще ви се сбъдне. Но именно това, ако пребъдвате в мен и ако думите ми пребъдват във вас. И в 9 стих Исус от 15 глава на Йоан описва, прави съпоставка между нашето пребъдване в Него и Неговото пребъдване с Отец, като един модел за истинско пребъдване. Пребъдването зависи от покорството да останем свързани с лозата, която е Исус, да останем в едно непрекъснато общение с Него. И това е повече от едно мистично състояние. Белег за пребъдващото сърце не е само усещането за душевен мир, а наличието на една непорочна съвест и спрямо Бога и спрямо човека. В пребъдващата молитва е важно да оставим думите на Исус да пребъдват в нас. Какво става, ако не пребъдваме? Стих 6 казва: изсъхвате. Изсъхвате буквално и преносно, както една пръчка, която е отрязана от лозата. Ако Неговото Слово пребъдва в нас и ние пребъдваме в Исус, тогава форматът на това обещание е невероятен. Искайте, както казахме, и каквото и да желаете, ще ви се сбъдне. Когато пребъдваме в Христос, ние сме в хармония с Неговия замисъл, че копнежите на сърцето ни са в съзвучие с божествените цели. Затова и молитвите получават отговор по Неговата воля. Когато сърцата ни са настроени в съзвучие с Неговата воля, възможностите на молитвата са наистина неограничени. И в своето служение църквата, в вътрешното, организационно и в мисионерското служение, църквата напредва само, когато е коленичила за молитва. Библията ни уверява, че има голяма сила в усърдната молитва на праведника. Аз съм Димитър Ключев, който обясни това. И дори само това ни насърчава да се молим. Молитвата не е въпрос на избор. Дали да се моля и дали да не се моля. Тя е нещо, тя трябва да е нещо типично, нещо обикновено, нещо нормално за всеки един от нас. Тя е това, което ни дава сили да бъдем твърди, непоколебими и да призобиваме в Господното дело, защото знаем, че трудът, молитвеният труд, не е напразен. Това не е една религиозна дейност, която е откъсната от нашето друго служение, от нашата дейност за бедните или за отхвърлените, за каквото и да е. Ние се сблъскваме с какви ли не неща всеки ден, и които изискват молитва на место, молитва веднага, да разпознаваме нуждите. Това е едно цяло. Нашите молитвени мускули се развиват заедно с мускулите ни, когато работим, когато служим. Молитвата и действието е едно нещо. Когато пребъдваме в молитва, тогава виждаме, че се случва нещо невероятно. Случайностите в кавички, съвпаденията в кавички, стават много интензивни след молитва. Случват се неща, уж случайни, ама не. Рик Уорън пише: когато премисляш проблемите си в ума отново, това се нарича тревога, притеснение. Мисли за нещата, които те тревожат. Когато премисляш Божието Слово, това се нарича размишление. Това пък довежда до молитва. Той казва: ако знаеш да се тревожиш за своите си проблеми, значи знаеш как да се молиш, знаеш как да размишляваш.
колко е важно да сме готови на момента да се изправим за молитва, да застанем в молитва, каквато и да е житейска ситуация. И тогава много ни помагат те наречените молитви на един дъх. Всичко мога чрез Христос, който ме укрепява. Молитви, които можем да изкажем без да дишаме два пъти, само с едно дишане. Вярвам, Господи, помогни на моето неверие. Твоята сила е моя радост. Колко е важно да практикуваме молитвеното пребъдване през тази година. Ние вече навлязахме наистина в тази 2017 година и е важно да се научим да ходим с вяра, да пребъдваме в молитва. Да бъдем така тясно свързани с Него, че да посрещнем това, което ни е известно, това, което не очакваме да се случи дори. И ако сме наистина реалисти, живеем в свят на непрекъснати затруднения, в един хаотичен свят и точно за това имаме нужда от молитва. Призвани сме да отхвърлим всички отрицателни неща, това, което от света, това оплакване, това мърморене от света, да живеем в духа, той да ръководи нашите стъпки в една увереност. Така че, нека сега да имаме малко време за молитва, за пребъдване в Господа. Да се научим да пребъдваме за предстоящите събития на църквата, за основно за годишното събрание. Нека да се молим и за служенията в младост, в това общество, което набира все повече и повече скорост и енергия, за служението в квартал Христо Ботев, за служението в Дълбоделци, и разширяващото се служение там, в околните села. Даваме много долу и на други места. Нека се молим за тези неща. Господи, моля си
обикновено по това време хората са навънка, вие всички са навънка и много от вас бързате да си излезете. Но виждам, че днес не е така, защото осъзнаваме колко е важно молитвата в Неговото присъствие. И не нещо не толкова духовно, да кажем, съобщението. До вечера от 18 часа имаме второто богослужение. Заедно с брат Чавдар ще говорим за мирът и ще пеем за мирът. Това е така наречената поредица Христово благоухание в слово и в песен. Темата е мирът. Заповядайте до вечера от 18 часа. Утре, понеделник от 19 часа, управителните тела имат своите заседания. Предгодишното събрание, нека да кажем тези, които отсъстват за утре 19 часа. А в събота е годишното събрание, общото годишно събрание, редовното годишно събрание на църквата. И сега поканяхме непрекъснато да направите своите номинации, така да се изразиме. Предложение за ръководството за настоятелството, хората на настоятелството, хора в Духовния съвет и в контролната комисия. Някои го направиха, но не всички. Сега е последния срок. Помислете и дайте своите предложения. Искам да прочета дневния ред, по който ще се проведе събранието. То беше изложено още миналата седмица на таблото на църквата. На първо място избор на ръководство на общото събрание, второ изслушване на отчетите за изминалата година на пастира, на председател на настоятелството и председател на контролно-ревизионната комисия. Трето изказване и приемане на отчетите, четвърто решение за мандатност на пастирите, пето избор на членове за духовен съвет, настоятелство и контролна комисия, шесто приемане на бюджет за 2017 и накрая обсъждане и решение за подобряване на работата през годината. Присъствието на всеки член е задължително и призове да участваме активно, но да се молим за мъдрост, любов и дух на единство. Книжарницата, библиотеката работят, има някои изненади в книжарницата, кутирите. Също така и библиотеката има нови книги, заповядайте, посетете ги като място за общение. Вестник за Огнисе, може да намерите там. Също така януарският брой, който е много интересен. И както казахме преди, всеки брой на Вестник за Огнисе ще бъде посветен на реформацията през цялата година, тъй като е годината на празнуване 500 години реформация. Ще съберем нашите доброволни дарения, като пеем песен 544. Мен води велики Божи. Thank you.
към съдушението за събота, за годишното събрание, то ще бъде в 9:30. Нека да бъдем точни. Благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството, общението и силата на Святия Дух, нека да бъде и прибъде всички нас, домовете ни, с децата ни, с младежите, с църквата на това място, църквата в София, в страната и по целия свят, сега и през вековете. Амин. Амин.